Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да ви покажа какво е необходимо да направите, след като е качен новия софтуер, софтуера за автопилот SmartBot на дистанционното. То вече е забравило своите настройки и затова трябва да бъде свързано с приемника на ново. За целта използвате този кабел, който е даден в комплекта с дистанционното. Включвате го в най-крайната букса. Е тази букса, където е написано PNCC. Това е вертикално е включен проводника. Трябва да е захранен приемника от нещо. В нашия случай той се захранва от автопилота. Подаваме на автопилота външно захранване 12 В на червен и черен кабел. Ето 12 В. Приемника започва да мига бързо. И сега просто натискате бутончето в ляво и го задържате и включвате дистанционното, като в нашия случай трябва преместиме джойстик, левия джойстик надолу и вече нашия приемник е свързан с дистанционното управление. Вижте, светодиода вече не мига, а свети постоянно. Както е включено напрежението, дърпате кабелчето и вече той запомня своята настройка. Може да сте сигурни, че това е окей, че приемника и предавателя са свързани, като видите, че светодиода свети непрекъснато. Относно свързването на приемник с предавател, това беше всичко. Ако имате нещо неясно, задавайте въпроси, ще ви отговоря. Благодаря, приятен ден и до нови